Ключ тайна 43. Отваряне на паричния поток. Млечен път, парите са енергия, която отива там, където има движение. Защо парите идват лесно за някои, докато други ги печелят с трудност? Тайната е, че парите не са просто хартия или числа. Те са енергия. Когато енергията тече свободно, парите започват да идват от неочаквани източници. Когато енергията е блокирана, човек се сблъсква с дългове, недостиг и постоянни финансови проблеми. Отварянето на паричния поток означава пускане на енергията на парите в живота ви. Огън, какво е паричен поток? Това е постоянен и непрекъснат поток от пари, който идва при вас от различни източници. Работа. Проекти. Инвестиции. Подаръци. Неочаквани печалби. Пример за паричен поток. Имате постоянна работа, на която получавате заплата. Продавате продуктите или услугите си онлайн. Получавате възстановяване на стар дълг, за който вече сте забравили. Когато паричният поток е отворен, парите идват от няколко източника едновременно. Кръстосани мечове, какво блокира паричния поток? 1. Страх от загуба на пари. Ако се страхувате да не загубите пари, вашето подсъзнание ще ви предпази от опасността да ги имате. 2. Оплакване от липса на достатъчно пари. Всяко оплакване от липса на достатъчно пари засилва блокирането на потока. 3. Навикът да контролирате всичко. Когато искате да контролирате всичко, блокирате естествения поток на енергия. 4. Нежелание да давате. Когато се страхувате да харчите или споделяте пари, потокът е блокиран. 5. Негативни убеждения. Фрази като «парите са зло» или «големите пари идват само с упорит труд» блокират паричния ви поток. Кристална топка, как да отворите паричния поток. Ето 5 уникални техники, които ще ви помогнат да отворите и активирате паричния поток. 1. Техника – енергиен код на парите. Какво да направите? Затворете очи и си представете златен паричен поток, който се излива върху вас. Представете си този поток като река от златна светлина, която навлиза през темето на главата ви и изпълва цялото ви тяло. Кажете на глас: отварям паричния поток и му позволявам да тече свободно през живота ми. Защо работи? Визуализацията променя вътрешната ви нагласа, а новите образи активират скритите ресурси на вашето подсъзнание. 2. Техника – обряд на паричната благодарност. Какво да правите? Всеки път, когато получавате пари, заплата, печалба, погасяване на дълг, дръжте ги в ръцете си и си кажете: благодарен съм за тези пари. Нека се умножат и се върнат в живота ми десетократно. Защо работи? Благодарността за парите създава положителна вибрация, която засилва потока от нови парични постъпления. 3. Техника – ритуал на освобождението от дългове. Какво да правите? Запишете всичките си дългове, заеми, задължения и дъра на лист хартия. Изгорете листа с мислите: освобождавам се от всички дългове и изчиствам паричното си пространство. Сега потокът ми е отворен. Защо работи? Този ритуал изчиства подсъзнанието от блокиращи вярвания за дълга и освобождава място за нов поток. 4. Техниката – отваряне на каналите за доходи. Какво да правите? Напишете списък с 10 възможни източника на доходи. Избирайте по един източник всеки ден и предприемайте стъпки, за да го активирате. Например, започнете да продавате онлайн или да предлагате услугите си. Защо работи? Когато имате множество източници на доходи, паричният поток става мощен и постоянен. 5. Техника за парично обращение. Какво да правите? Веднъж седмично правете добро дело с пари, дайте бакшиш, помогнете на някой в нужда. Кажете: позволявам на парите да циркулират през мен и те се връщат при вас десетократно. Защо работи? Когато пуснете парите в движение, те започват да се връщат при вас от неочаквани източници. Блестяща звезда заключение. Парите са енергия, която обича движението. Когато блокирате потока, парите си отиват. Когато отворите потока, парите започват да идват от неочаквани източници.